На 31 август вечерта в салона на читалище Светлина, село Душанци, се състоя благотворителен концерт на децата-участници в занималнията «Мечтаната ваканция в Душанци». Летните занимания се организират за пореден път от културната институция в селото, като тази година участие взеха 25 деца. Пред залата, пълна с родители, близки и приятели, мълчуганите представиха чрез видеоклипове дейностите, с които са се занимавали в продължение на 2 седмици. Изработени от тях артикули бяха изложени в фоайето. В концертната програма бяха включени много хумористични скетчове, музикални и танцови изпълнения, театрализация на приказката за Рапунцел, а публиката аплодира всяко изпълнение. По време на благотворителния концерт бе разиграна и томбола, а късметлиите бяха зарадвани с награди, осигурени от читалищното настоятелство. В края на програмата председателят на читалището Кристина Петкова изрази задоволството си от успешно проведената лятна занималния в Душанци, като благодари на децата и на техните родители. Всички те получиха подаръци, сертификати и грамоти. Петкова обяви, че със средствата, събрани от благотворителния концерт, ще бъде закупен тъпан за нуждите на детските танцови състави към читалище Светлина.